Здравейте на всички! Вие с мен Цветко Цветков и в днешното хубаво пролетно време 6 март 2026 съм решил да ви запозная малко с едно друго мое хоби, което дълги години държах в стендбай, а именно колоезденето. Последните 2-3 месеца усилено се запознавам отново с патерата на колоезденето, защото като дете много обичах да карам колело. Учил съм се от колелото на дядо ми, което беше ето такъв диамант. И да, беше интересно детство. За мое щастие или нещастие никога не съм имал мое колело. До миналото лято, когато мои приятели решиха да ми подарят този спринт Аполон. Един изключително готин екземпляр. Моделът е мой набор почти, но това няма никакво значение, защото след едно хубаво обслужване колелото се справя, вече му навъртях почти 1000 км и се чувствам доста добре, доста уверен с него. Както много от вас вече може би са запознати, решил съм да пусна тази година Витоша 100 с колело. За първи път в живота ми ще направя състезание с колело. Никога не съм карал планинско, но имам 4 месеца да се подготвя, така че това е една от първите ми така по-усилени тренировки за колоездене. И да, днес ще ви водя, както сте видели от заглавието, до село Габра. Клипа ще е cut-off или no-cut, както се нарича, просто за да може да си споделим някои неща, които ми идват на ум и така, наслаждавайте се на гледките и да прекараме пак заедно едно хубаво време. Айде да тръгваме, че имам хубаво време да се възползвам максимално от него. Намирам се на центъра на град Нови хан. До Габра са 12 км от тук с около 500 денивелация. Отиване и връщане, мисля, че ще се справим за отрицателно време, така че да тръгваме. Айде! Аз съм леко настинал, имам хрема, така че ще ме прощавате. Тръгваме на дългото 12 км изкачване към село Габра, по-известно като Чукурово, заради мината си, вече не действаща, но едно време е било богато това село. Сега да ме прощават веломаняците, че не съм с каска, но съм в процес да намеря по-удобна, защото имам една драг каска, подарена от приятел, която ми е леко тясна на моменти и на други моменти ми е хлабава, нищо не мога да разбера. Не съм свикнал може би с каска. Искам още в самото начало на клипа да изкажа моите сърдечни благодарности за всички 720 души, които се абонирахте за канала. Вие сте моята мотивация да продължа напред, да правя видеа, колкото да ми е трудно, да го съчетавам с работата ми, която вече е доста по-различна от преди. Имам повече свободно време да тренирам, но съм доста по-ангажиран с семейството си, с дома, в който живеем и като цяло. Както виждате, не отделям толкова време на видеа да правя, да обработвам и прочее. Но няма да го крия, случват се някакви неща. Излизам да бягам. Ето, например, преди 2 дни направих 3-разова тренировка. 25 км бягане от село Лесново до София, до сервиза ми, откъдето взех колело. Колелото си сервизирано, обслужено. Върнах се на обратно още 20 км с колелото, но ми се сториха малко и реших да направя
Още една трета тренировка, 42 км. И така за един хубав следобед, 25 км колело т.е. 25 км бягане и 60 км колело. И на следващия ден не си усещах бедрата. Истината е, че колоезденето е доста по-лесно, приятно бих казал. Виждаш много нови места по много различен начин. Бързо ти идва, не е като при бягането, но се натоварва доста по-различни мускулни групи. И има моменти, в които си е трудничко. Даже се притеснявам, че ще издържа Витоша 100 с колело, защото знам какви моменти има. Правил съм 7 пъти Витоша и много добре познавам трасето, знам, че има места, на които не искам и да съм пеша. Не дай си Боже да стане нещо с колелото, да трябва да го нося, да го бутам. Просто не виждам как ще продължа. Но да не го мислим сега това. Аз съм твърдо решен да се пусна на Витоша с колело. И ако всичко е наред и завърша за около 10 часа, което е моя таргет, ще пусна дуатлон. Вечерта ще опитам и да бягам. И да видим какво ще стане. Съм много сигурен точно на къде е пътя и мисля, че се отклоних. Не, ето го, има табела, Габра направо. Там е София, направо е Габра, Пловдив. Имам и карти, но мисля, че ще се справя и без навигация. Впрочем, времето днес е уникално, но за съжаление нямам време за по-дълга тренировка, просто защото вкъщи правим ремонт за пореден път и някакси не ми е удобно да изляза, да ме няма цял ден, при положение, че вкъщи хората се мъчат. Така че умело опитвам да съчетавам тренировки за Витоша 100 дуатлон с реалния живот, защото нормалните хора не правят дуатлони по 200 км. Ходят на работа, грижат се за семействата си и спортуват между другото. Не знам дали трябваше да си обуя нещо за топло време, защото с този клин е изключително жега. Още от сега. Аз съм на едва 2 км от изкачването. Тук вече е доста сериозна денивелацийката. Под магистрала. Да, определено не съм свикнал на такъв тип упражнения и въпреки, че съм на малък венец, в момента съм на пети венец. Както едно време си ги смятахме, пета скорост. Доколкото знам от един близък кавер, това не е реално, защото на всяко колело са различни касетите, но в мен така са ме учили. 3 отпред, 9 отзад, 27 скорости.
обаче е много красиво. Тук даже не знам да ви обърна ли камерата направо да гледате. По принцип имах идея на качване да гледате мене и да ви говоря, а на спускане да ви пусна напред да гледате, защото така или иначе от вятъра нищо няма да се чува. Така че мисля така да си остане. Сега ще гледате мене. Ако не ви се гледа, превъртете си до средата на този клип. Природата е супер. И да, са хейтерите от вас ще кажат: нали тренираш за Витоша, защо караш асфалт? Сега предпочитам да натрупам малко опит на катерене, независимо дали асфалт или пресечена. Когато натрупам повече сила в краката, повече ватове, ще започна да уча планински пътеки, равни, после спускания и има време докато реално опитам планинско катерене. Защото, нека бъдем честни, на Витоша то няма толкова много катерене, а и бяха ми препоръчали да пусна трасето преди състезанието. Примерно един месец преди състезанието да пусна трасето. Еми не. Искам да му се насладя, искам да видя какво е наистина сефте да направиш Витоша 100 с колело, без да го читвам, защото когато си на тренировка ще спирам повече, ще се отклонявам, може би, знам ли, доколкото ако съм на състезание, аз ще гоня останалите. Малко или много ще се мотивирам от тях. Въпреки че познавам трасето, риска да се загубя не е малък, защото с колело ти идва малко по-бързо трасето и може да скипна някои моменти, които ги познавам и да ги пропусна. Така че тренировки на Витоша може и да има, но не по трасето. Или поне не по цялото. Тук има леко спускане, спирам да говоря. Беше. Сами може да видите всъщност при колезденето как се променя много бързо обстановката. Буквално 20 секунди спускане с 50 км в час и сега пак същото набиране. Пулса е 155, което мисля, че е нормално. Аз съм, мога да кажа, с доста силно сърце, доста подготвен. Ако съдим по технологията на Garmin, по време на сън пулса ми спала около 39-42, което рядко се случва, защото аз спя изключително малко. И има моменти, в които на седмица да ми се събират 30 на часа. Но не се хваля с това, просто така се получава. Истината е една, че 10 години откакто продавам свободното си време за пари, аз все още не мога да си кажа, че съм финансово стабилен и все още продължавам да съм в търсене на нещо, което наистина да ми доставя удоволствие и да ни изхранва адекватно. Защото гладен никога не съм останал, но често има моменти, в които хора, вярвайте ми, с 20 лева в джоба отивам да работя цял ден, за да изкарам някаква сума.
А имало е случай да ходя на работа и без пари и цял ден да работя гладен. Така че продължавам да търся работа, която да наистина да ми доставя удоволствие, защото в момента работя хубава работа. Не бих казал престижна, но хубава, скромна, умерено платена работа. Колектива е готин, всичко е окей, но в тази държава, в този сектор, в който съм аз, горе-долу всички фирми са наговорени да плащат заплатки, които, меко казано, просто те държат в един оптимален баланс на това да не си гладен, да можеш да си платил сметките и горе-долу да ти остават едни къси пари, с които просто да изкараш до другия месец. Но ето, давам ви пример. Купих си кола на изплащане, купих си обзавеждане за апартамента на изплащане, случва ми се да си купя телефон за 500 лева на изплащане. Ето сега имам една мечта да си взема много яко колело за планинско каране. Колелото струва не голяма сума, но все пак струва известна сума. Не мога да си я позволя и за съжаление имам много мечти, които не мога да изпълня, защото просто винаги така се получава, че имаш някакъв сигурен доход, който е приличен, но нещо се случва и го губиш. Ето сега се сещам, ще ви разкажа за момента, в който работих в една голяма компания за микроелектроника. Там взимах не много пари, но имах доста повече преимущества, социални придобивки. Имах и доста свободно време, тъй като работех на 3-сменен график по 8 часа и тогава живях в София и можех да си позволя да работя на второ място. Точно тогава в България дойде бранда Foodpanda и аз започнах доставки с тогавашната ми лична кола, като смело мога да кажа, че минималната заплата беше около 500 лева. Аз взимах близо 3000, защото работих 8 часа смяна в производството, 2 часа спя в колата, след това въртя още 5 часа с колата, после спя 2 часа, някакъв социален живот 2-3 часа и после пак в производството. И така изкарах близо 2 години. До един много красив ден, в който просто се блъснах с колата си, останах без нея, нямах готови пари, не бях спестил. Това го вече съда, че е мой проблем, че не спестих. Но нямах пари, с които да си взема нова кола и съответно трябваше да напусна Foodpanda. Да ме прощават, че ги цитирам, ама тъй като вече не съществуват, мисля, че не е проблем. И така, този катарзис в живота ми ме остави само на един доход, а е много кофти, когато си свикнал на малко по-сериозни дивиденти, да паднеш на 2 пъти по-малко. Дъщеря ми тъкмо се беше родила, вече беше на 2 годинки и трябваше да измисля нещо кардинално, нещо по-различно. И точно тогава ми дойде идеята всъщност да започна строителство. Строителството имаше моменти, в които с метла в ръката съм изкарвал по 50 лева на ден. Имаше моменти, в които за една събота съм изкарвал и 250 лева за около 5 часа работа. Изкарах доста дълго време в строителството и мога да кажа, че до ден днешен ми се случва да правя по нещо свързано с този сектор, но определено не е моето. Както може би сте забелязали, аз съм изключително ситен, дребен. 1,58 съм висок и тежа малко под 60 кг. И доста от длъжностите, които трябваше да заемам в този сектор, изискваха сила, изискваха височина, издръжливост. Все фактори, които аз ги нямах. И не съжалявам за времето, което съм дал на строителството, защото това си една много добре платена казарма. Преди всичко се учиш да станеш мъж, да станеш по-отговорен,
не мрънкащ. В строителството не се съобразяваме дали е студено, дали е жега, дали сме гладни, жадни. Когато кажат извънредно на работа, ние сме там, фирмата го плаща и ние сме окей с това. Но да не ви отчаивам, вече съм доста в напреднал стадий на изкачването към село Габра, чувствам се добре, работиме на пети зъб и нещата се случват. Навсякъде около мен е хубава Борова гора, въздухът е страхотен. И защо да ви го разказвам всичко това? Защото аз от самото начало на стартирането на моя YouTube канал споделих с тогавашните ми 25 абоната, че аз, докато имам сила и възможност и здраве, аз това, което правя, ще го правя и ще го заснемам. Много малко от вас хора знаят, но първите ми видеа ги снимах с телефон, без никаква обработка, просто заснемам едни къси видеица, после ги сглабям на едно и ги пускам, каквото стане. То трепере, то вибрира, шуми. В общи линии беше много непрофесионално. В един момент, сега ще ви излъжа, но мисля, че продадох едни джанти на старата ми кола и с парите си купих първата камера GoPro 11 Mini и с това GoPro заснех първите си 100 видеа. Изключително съм щастлив, защото тази малка въшка беше с мене в студ, в пек, на морето съм я водил. Много издръжлив бръмбър, заслужаваше си парите. Във времето се осъзнах, че трябва да апгрейдна малко повече в резолюция, в стабилизация и не знам какво продадох, ама пак нещо продадох, за да си купя тази камера, от която в момента гледате, GoPro Hero 12. И така, след около 7, 8, 10 епизода на подкаста осъзнах, че гостите ми не се чуват хубаво и реших да инвестирам в микрофони и започнах да гледам какво би ми свършило работа, което все пак да е на някаква адекватна сума, тъй като, както вече споменах, парата не ме бие през гърба. Нямам притеснение да го кажа, защото има много хора, които се правят на голямата работа, а всъщност за брато къде са тръгнали. И дори в момента мога да кажа с ръка на сърцето, че тренирам за Витоша 100 между смени, между социален живот, между домакинство, с подарено колело и с камера, която съм купил, продавайки нещо друго свое. Не се хваля, не се бия в гърдите, че съм нещо кой знае какво, защото имам и такива познати, които неведнъж са ме нападали словесно с претекста, че всичко това е демонстрация и още тем подобни нападки, обиди, словесни, на които аз просто казвам: никой не те кара да бъдеш част от живота ми, ще те помоля да напуснеш. Както стана буквално и преди 3 дни с един мой познат. Знаете ли, в този живот много малко хора ще бъдат и ще останат в живота ви. Трябва да си ги селектирате много добре и да знаете, че нищо не е на всяка цена. Най-вече хората до вас, които са. Не трябва да е на всяка цена. Ако виждате, че с този човек не върват нещата, не върви комуникацията, просто няма смисъл да му губите времето и да губите и своето си. И тук не говорим за взаимоотношения мъж-жена, като цяло за познанства, за приятелства. С годините си проличава с кой трябва да останеш приятел и с кой не. Аз мога да кажа, че тези хора, които съм ги мислил за най-добри приятели, в момента дори не знам живи ли са. Така че аз вярвам, че съм станал доста по-добрата версия на себе си от преди 10 години. От този цеко с бира в Борисова градина в ръка
момента спортувам и се чувствам добре, чувствам се позатворен за себе си. Сега, пак ще го спомена, не нося храните с пари вкъщи с начина ми на живот, с мирогледа ми за живот, но вярвам, че парите ще дойдат в един момент. Какво е, приятелче? Вярвам, че в един момент парите ще дойдат, когато най-малко търся. Каква гилдия 10 кучета ме напада. Това ще го сложим един пегъл тук, защото така. Но къде бях стигнал? Че нищо не трябва да е на всяка цена, да. И че хората, когато си тръгват, всъщност те ви правят услуга. По този начин, както се казва, много е хубаво чувството, когато се едно видиш боклука сам да се изхвърлил през терасата. Не обиждам хората, които са били част от живота ми. Просто явно те са осъзнали преди мен, че аз нямам работа в техния живот и аз съм им благодарен, че са се махнали от него. Освободили са ме от това тегло да ги мисля, да се ангажирам с тях и така нататък. Тук вече става доста сериозно изкачването. Ще се наложи да бутне малко ватове. Не знам защо, обаче винаги като карам ми се схваща десния крак долу в глезена и стръпва ми направо. Не знам защо изтръпва така гадно и трябва постоянно да го пускам от педала и да го раздвижвам. След сервиза в Dani Bikes колелото сменява супер добре. Имаше доста сериозен проблем с скоростите, не сменяваше, половината зъби не ги качваше. В момента съм супер доволен. Подаваш и превключва, подаваш и превключва. За бюджетно Shimano мисля, че е много окей. Моите приятели от вида, за да не ме хейтат много, ама на такива дълги прелюдия количка вата. Друго си е да набуташ малко въглехидратче. Много ги харесвам вида си, ама на такива продължителни неща ми трябва яко захар. Както знаеме, във Видас няма захар. Тук е страшна красота обаче. Не знам колко виждате покрай мене, въпреки че съм пуснал на Hyper-View широкоъгълен обектив. Не знам колко се вижда около мене. Обаче обещавам, ако издържи батерията на връщане, ще гледате само напред, да видите каква красота е. По GPS ми го дава, че съм на 6 км от селото. Или с други думи казано, половината от изкачването вече мина. Не мога да кажа, че е леко, но далеч по-различно се усеща от бягането. Давам ви пример. Преди една седмица решихме да направим с един мой приятел и верен последовател на канала, Кристиан,
да направим каране с неговото първо каране с неговото ново колело Orbea Ois. Може би много от вас са видяли закачливото рилче, което качих с него. В същото това бягане аз направих около 90 км колело от Лесново до София. В София стабилно каране и навръщане до Лесново. И защо ви го казвам? Защото през цялото това време усещах едно парене в бедрата, но усещах, че имам и доста сила. И когато бях вече в София на около 40 км, си споделих с Кристиан, че ако беше с бягане, горе-долу до 40 км ще да съм приключил всяка една физическа енергия в себе си. Аз колело можеш да минеш много повече от 40. Аз, ето може да видите, излезнал съм абсолютно без нищо, само с телефон, с камерата, с колелото и една бутилка кола. Дори пари не съм си взел, аз отивам в гората, така ли иначе няма къде да пазарувам. Но просто съзнах, че такива карания до около 25, 30, 40 км, половин литър вода да си вземете и преди това, разбира се, да сте се хидратирали, да сте се наяли като хората. До 40 км колело няма никакъв смисъл да ядете каквото и да е било. Ако ще правите много повече от 40, е хубаво да се храните на всеки 30 минути, доколкото съм чел. Но още преклено рано да ви давам съвети за правилно хранене и колоездене. Има доста хора, които се занимават с колоездене от години и са много начетени в темата. Даже сега като гледам, има доста горски пътечки, приятни. Мисля на връщане да хвана някаква горска пътечка, да ви покажа малко спускане. Нещо, което и на себе си не съм показвал до сега, но ако станете с мен в това видео, ще го гледате най-вероятно. Километър 15. Имам още около 5-6 км нагоре. Тук е малко равно с леко спускане.
се заиграх в това спускане на моменти, даже ме хвана страх и припомпах спирачката. Особено на завоите, защото не съм свикнал, не си познавам колелото във високи скорости и повярвайте ми, последното, което искаме да падна с 50 км в час. Да се изпожуля и не дай си Боже да се изпотруша. Все още не познавам себе си в колоезденето, не познавам бягането. Бягането, в принцип не го познавам, но не познавам себе си в тази материя с колоезденето. Познавам себе си в бягането и съм доста по-уверен с маратонки на асфалта, не с две каучукови парчета под мен. Даже ето вижте още катера на големия зъб. Нямам навик да превключвам. И виждам, че отново идва май спускане. Вау! Определено е много интересна материята с колоезденето. Много динамика. Още 3 км. Минах през една локва. Но нямаше как, имаше кола от другото платно. Фул 170 на спускане, добре ли? Кристиан Дамянов, поздрави, братленце! Тук сега някакво доста стръмно изкачване. Километър, колко? 2 км. 2 км преди село Габра, едно много стръмно изкачване. Еми то след толкова спускане. Хубавото е, че на връщане ще имам доста повече спускане, отколкото изкачване. И нямам търпение да спускам вече. За съжаление не познавам горските пътечки
и не знам да не се омотая да отида някъде другаде по-далече. Затова може би навръщане ще ви върна по асфалта. Пак някой друг път ще съм приготвил трасе, което да спускаме горско. Мале хора, на 8 зъб съм и съм на педали. Само си представете за каква денивелация говорим, вижте. Тук в близък план има едно конче до мене, пасе. Даже още два коня. Тук е вече доста по-топло. Много високо сме. Много яко, защото се варират спускания, изкачвания, бързо, бавно. Пулсът ти варира, но има и много почивка. Доколкото в бягането пулсът си хваща едни 130, 40, 150 и ги държи часове наред. Тук имаш много високи скокове, но имаш и много такива моменти, в които релаксираш. И това много ме впечатлява в колезненето. Ето в момента спускам, мога да въртя, мога и да не въртя. Ето в момента седя и нищо не правя, се движа. Това е огромен плюс на колезненето. И 1 километър от селото вече виждам първите къщи, покривите. Едно, може би последно изкачване преди да влезна в селото. Спокойно тук. Изключително спокойно е. Няма почти няма вятър, а е доста високо. Да, ето го и село Габрово. Тук виждам табелата. Охо! Сега ще видите какво значи село в Софийското поле. Да видите каква табела има на входа си. Патриотическа. Вау, впечатлен съм. Габра. Наистина много яка табела. Сега ще видите. Само вижте за какво става въпрос. Така по-близко ще дойда, че не ми се сваля камерата от стойката. Вижте за каква кръста става въпрос. Даже това ще го ползвам за банер на видеото. Така. Я да пробваме така. Найс. Стигнахме и до Габра с моя верен спринт. Ще слезнем малко до центъра. Само да видя колко батерия има, защото
Ето сега виждам, че няма много материя, ще ви остава на спускането. Ай като гледам и записа стана 45 минути. Така че ще спра за малко записа и вече ще го пусна от спускането, за да има и кадри на спускане. Ще се поразходя малко тук и после ще ви споделя на спускането какво съм преживял. До след малко. Slow ball swing, it's a landslide. Whole block lean when we park on the curbside. Hands in the air when we stroll at the game side. Easy in the chokehold at the headline. Chrome gritty, been in the sunlight. White paint dripping down the turnpike. Whole crew stepping like a darn fight. Eyes all weird like it's all green. What it feel like? Slide past, slow ball swing, it's a landslide. Whole block lean when we park on the curbside. Hands in the air when we stroll, that's a gang sign. Got the city in the chokehold, that's a headline. Cash in the duffel, get a triple by the midnight. Pistols on the corner, say we moving like a fist fight. Dog cuff, leave you laid out, perm tied. I don't argue, I decide, that's the beat vibe. Red little thing in the front of the ride. High heels on the dash, say she love my pride. Say she love how the whole town shits when I ride. And say she love, I never ever learned to hide. With the king crayons at the asphalt. Whole city know who in charge. Hands up when we pass by. If you riding and you riding for the life. With the kingpins in the asphalt. Old map looks small on the wall. From the streets to the label office. If we called and they cut them off. Yeah, my coat click heavy like a safe in the floorboard. Talk flick and I'm missing from the scoreboard. Go to my leg like a chain of command. Every leg got to tell me how we took that land. From the projects out to the penthouse view. Still got the same doubt, still got the same crew. Still got the same toe hit it. What we gotta do, we on tight west, we can follow through. Това беше моето 50 км мовело приключение до село Габра. Ако ви е харесало това съдържание, може да се абонирате за мен, за канала Цветко Подкоп, за такива и повече видеа на спортна тематика. Благодаря на всички за гледането и до следващото приключение! Бонус кадър, понеже на изкачване ви казах, че са 720 абоната, сега гледам, че са 718. Сутринта бяха и 20. Тоест има хора, които се и отабонират, за което още повече им благодаря, щом не им харесва това съдържание, няма смисъл да се абонират за нещо, което не им допада. Но на другите 718, благодаря ви, че сте част от канала и че ми помагате да се развивам. Вярвайте ми, няма да се откажа. Ай, чао! Chrome gritty, been in the sunlight. White paint dripping down the turnpike.